събра и ние сме заедно и заедно сме сила. И докато продължават да държат политическите ни затворници в Зандана, ние ще ставаме все повече и повече и това по никакъв начин не ви помага, уважаеми. Те не са и уважаеми, аз не знам вече, просто и на мен ми се повръща само от мисълта за тях. Те забравиха какво послание им изпратихме 20-та година, 21-та година. Има ли някой в тази държава, който да иска Бойко Борисов да го управлява, бе? Добре. А вариант Бойко президент, Шиши премиер,